Телевизия Европа, свободна зона. Сега продължаваме с Иво Беров. Намерихме от преди два дена публикация във вестник 24 часа, в която се припомня, ето виж Иво, виж бе, припомня се, значи аз съм бил прав, не може, аз се очудих, че Петър прав? Стоянов преди два дена ще говори тия неща от преди някога, актуализира. Които са, не, той не актуализира, там сайта му е преписал думите, които са казани преди не знам колко така, години, ама, чакай 15 да години са на той. Искаш да кажеш, че но, той го опровергава според тебе. Той не вярва, че е така. Тоест той вече не мисли, че бившия премиер лъже. Да мисли каквото иска. Аз преди малко казах, че ми се струва нелепо, точно тази дума употребих в сегашното време, когато има толкова важни проблеми за разрешаване, да се връщаме да към стари... Той се е върнал преди два дена и за публикация. Не, той това го е казал на 20... На 26... Дайте... Добре, значи това няма никакво значение. А, няма значение. Не, абсолютно никакво. Сега ще ти кажа кое според мен е основното и до което стигнахме. Кое? Стигнахме до руската революция причините да се появи това нещо. Да. В света непрекъснато, по целия свят, не само в демократичния, въобще по целия свят непрекъснато възникват сблъсъци, противоречия, сблъсъци на мнение. Остави сега книгата, защото казвам важни неща. Да. Непрекъснато възникват проблеми, сблъсъци, грижи, вълнения. Въпросът е как те се решават, първо, и дали те се решават, второ. В продължение на векове, примерно, във Франция 1, 2, 3, 4 века е имало съсловно разделение. Имало е аристокрация, буржуазия и селяни. Това противоречие на хора, които живеят заедно, е могло да се разреши, като примерно в Англия, постепенно, бавно, по-демократичен начин. Ако то не се реши така, постепенно, бавно и по-демократичен начин, то се решава изведнъж революционно с всичките извращения и на революционната обстановка. Извращение, това значи, нали, убийства, изнасилване и всичко останало. Същото е било в руската революция, при руската революция, която това противоречие, за което говорих в първата част на предаването, не се е разрешавало в течение на векове, не се е разрешило и чрез указа на Александър II за премахване на крепостничеството, и то е избило тъкмо в този революционен сблъсък. Важното е при този революционен сблъсък как ще бъде, как този сблъсък ще бъде овладян, как ще бъде решено противоречието, защото виждаме от арабските революции, цветните революции, че то вместо да тръгне към унищожаване на предишните диктатури, светски диктатури, действително светски диктатури, вместо да тръгне към демокрация, тръгва в обратното направление, т.е. в мюсюлмански фундаментализъм, който много прилича, разбира се, и на болшевишкия фундаментализъм. Затова, когато има противоречия, когато има обществени сблъсъци, при демократичните режими те трябва да бъдат разрешавани тутък си, за да не се стига до революция. Те не трябва да бъдат потушавани и заглушавани насилствено. Това, което имам предвид, че ние сме принудени да живеем все повече заедно в света, защото всичко, което ти имаш или което аз имам, да кажем, или половината ни неща са китайски. Така или иначе, ние сме, не знам, часовникът ти може би не е китайски. Ние сме зависими един от друг и трябва да се съобразяваме един с друг. Това съобразяване се нарича политическа коректност. Но другото има на тази политическа коректност е възпитание. Възпитание, което ни дава възможността да живеем и най-вече да работим заедно, защото аз съм работил на място, където хората са от най-различни националности, на най-различни възрасти и където всеки момент може да избухне конфликт. Затова там си има такива, може би, странни правила, но те са много смислени и то са много уместни. Ако ти, примерно, живееш, работиш компютър до компютър с други хора, не може да почнеш да заглеждаш някое девойче. Защо да не може? Защото това е някакъв вид... Защото почваш да го притесняваш. И то не може да работи. Още по-малко... Те, които се притесняват, като ги заглеждат,
са в детската градина. Там не може да кажеш, примерно, аз много мразя русите или чернокосите, или аз ненавиждам арабите, защото веднага ще те уволнят. Тази политическа коректност просто се налага. Но това, всичкото, което говоря, е за начина, по който Америка се опитва да реши едно противоречие и един сблъсък. Много добре си спомням, може би и ти си спомняш как реагираха при такива случаи Никола Саркози, примерно, или Макрон. Никола Саркози, когато имаше сблъсък между мюсюлманските квартали и бунтове в мюсюлманските квартали, той призоваваше полицията съобразно правилата и законите да се справя с тези размирици и с тези бунтове. Но в същото време той обикаляше всички ходжи, всички джами и всички мюсюлмани, които бяха водещи там и които имаха някакво влияние в мюсюлманското общество, да ги убеждава, че той не е против тях и против тяхната религия. Тоест човека се опитва да потуши тези размирици. Докато Доналд Тръмп изпуска нещата, и той изпуска нещата в три направления. Първото направление в коронавируса, второто направление в тези размирици и бунтове, който той не само не се опитва да ги разреши по някакъв начин, а нарочно или без да иска ги подклажда. И всичко това продължава. И третото направление вече на оспорването е икономиката. Това, което въобще искам да кажа, че не само в Америка, в целия свят вече се чувства една основна промяна. Или ще се научим да живеем заедно като хора, като нации, като държави, като общества, или ще се свием и ще се върнем обратно в охлювите, в черупките на охлюва от средновековието. И според теб, кое е по-вероятно да стане? Много по-вероятно е да стане първото, да се научим да живеем заедно, понеже ще сме принудени, защото всички ние искаме и не искаме, защото всички ние не искаме да се откажем от материалните си придобивки, от материалния си статус. Много лесно, иначе. Ние се откъсваме от света, не щем китайските буклуци, хвърляме ги, но това, примерно, което сега струва 50 лева, това е, аз с такова работя, ако не е китайско, то ще струва 150. Защото френските, примерно, резервните части за френски коли, примерно едни ресори, китайските са 50 лева, западните са 150. Тоест, ние може да се откажем от общото съжителство и от откритата търговия и от всичките тези достижения, да се свием в националните си черупки, но тогава трябва да се откажем от материалния си статус. Тоест, да обеднеем. Няма да ходим по Черноморието, примерно. Няма да ходим в Гърция. Ще си седим както... Или ако ходим по Черноморието, ще ходим с профсъюзни карти, което е някакъв възможно... Аз не си представям по-отблъскващ начин за прекарване на една отпуска. Не може ли да се съчетае да си стоим в черупките, пък да не се отказваме от материалните придобивки? точно това не може. Е, защо да не може? Защото по света вече има ще едно... Ще ти вземе ли някой часовника, ако си стоиш в черупката? Ти нямаш часовник, телефон. Имаш ли часовник? Не, аз... Нямаш часовник. Те са ти взели вече часовника. Те са ти го взели. Много малко са хората, които носят вече часовници, всеки си гледа часа по... Елитарните хора от границата между 19 и 20 век, традиционалистите, носят часовници. Ето. Това вече го признавам за консерватизъм. Ето тук са добрите страни на консерватизма. Аз съм един ярък консерватор. Хубавото, аз в много... Тук има също такова едно неразбиране на понятията или объркване на понятията. Аз не мога да разбера консерватизма, който по-изначална идея би трябвало да поддържа една обществена прослойка, която е образована, която е умна, която е начетена, която държи на някакви традиции, изведнъж се отмята от тази своя основна идея, от това свое основно начало и започва да откликва на простонародните, простолюдски тежнения.
И всичко, това се нарича консерватизъм. Това не е консерватизъм, това е по-скоро се доближава до идеологията на тази книжка, която ти четеш. Широките простонародни маси ще определят политиката на дадена страна. Има един писател немски, не знам дали съм чували името, Томас Ман. Томас Ман, доктор Фаустус ли беше написал или какво? Известен ли е? Томас Ман е изключително известен. Сега, има си аз. Какво напиташ ти? Понеже има един сборник Сесета, размисли на аполитичния, се казва. Да. И вътре заговори за консерватизъм, оттам се подсетих. Той дава, може би, едно от най-странните описания на консерватизма, като го тълкува като синоним на иронията в отношението към живота. Тук могат да се правят всякакви мисловни... Но не знам, може би пък зрителите са го чели. Добре, това беше какво каза за ирония и наивизъм в консерватизма. Зрителите не са чели Томас Мали и тези, които тези, които са го чели, не, не, точно обратното. Тези, които са чели, ни гледат, най-вероятно, но те се опасявам, че са толкова малко, че няма да направят рейтинга ни достатъчно голям, за да осмислят, парично нашите изяви. Те не са осмисляуеми нашите изяви по никакъв начин. Тоест, дали може по този... Ако ние говорим за Томас Ман и Гран Стъклени Перли, той ли беше написал или вече съм забравил? Ще се гръмна! Иво, отиди отвън, обади се по телефона или влез в Google и Гран Стъклени Перли. Томас Ман ли го е написал или Херман Хесе? Херман Хесе. Той беше написал Степния вълк. Херман Хесе ли беше написал? Дай да говорим за руска литература, там си по-добър. За Степния вълк той го беше написал. Да говорим за руска литература, там си много по-добър. Например, метафора на какво днес актуално погледнато е повестта Джан. Нашите зрители знаят кой е автора. Това, което ме притеснява е, че говорейки за такива неща, ние просто губим зрителите. Това тях не ги интересува. Това няма за тях никакъв интерес. Но въпреки всичко, повестта Джан, хубаво е, че нека да бъде някакво изключение, нека да подхващаме такива теми, които не се възприемат тутък си веднага и които не съответстват на теорията и практиката на сутрешните блокове. Нас ни гледа елита на ГЕРБ. Електората на ГЕРБ ни гледа масово, а това са хора, които знаят кой е Платонов, кой е Хесе, кой е Томас Ман, кой е Фойхтвангер. Що ги обиждаш? Не ги обиждам, просто елита на ГЕРБ. Това е интересно, не съм си мислял от какво се интересува елита на ГЕРБ, какво го занимава и какво точно чете и дали в ГЕРБ има някакъв елит, защото доколкото го чувствам и доколкото се вижда от проявите на тази партия и най-вече от техния председател Бойко Борисов. Не е елитарна партия. Това е партия на широките народни маси. Това е партия, която... Болшевиките искаха да имат в Русия именно такава нова партия. И болшевиките строяха, готвеха такава партия. Не. Ти искаш да направиш успоредица между ГЕРБ и болшевиките. Има огромна разлика между ГЕРБ и болшевиките. И сега ще ти кажа, какво е тя? Тя е в техните убеждения и идеология. Болшевиките са имали идеология. ГЕРБ нямат ли? ГЕРБ нямат. Добре. Не го казвам със съчувствие и със страдание, но с някакво умиление. Защото те са нагаждачи, което в един известен момент играе положителна роля в българския политически живот, защото можеше да бъде и по-зле.
Тоест, нагаждаческата основа на ГЕРБ вижда все пак къде е прогреса, кой върви напред, кой печели, кой живее добре. Печели, върви, печели, живее добре и върви напред Западът и Европа. И Америка, и все повече Европа. И за това ГЕРБ се нагажда към Европа и дори бих казал към европейските пари. Сега, а други с идеология, която не е европейска, знаем, че има такива, те са доста, те вече, следвайки своята идеология, стига си, че аз сега говоря. Да, кажи. Другите, които не са нагъждачи като ГЕРБ и които се предполагат, че имат някаква идеология, могат да направят някакъв гаф, подобен на гафа, който правят болшевиките. Има, възможни са два вида политически гафове на идеологически партии. Единия е... Какво става? Ме нещо тук, май... Ами, добре, какво? Да свършваме. Защото май... Не. Виж, всяка форма на болшевизация на ефира води до преждевременни новини. Точно на важното, т.е. на най-важния извод, който трябваше да кажа, при идеологически партии има две опасности. Първата е ориентиране към Азия и втората е към национализма. Защото освен нагаждаческата партия ГЕРБ, другите две тенденции са тези. Под нагаждаческа той има предвид модерна, европейска, но точно така. Лексиката му просто не е много подбрана и той не винаги влага точното съдържание. И политическата коректност, майче ми, липсва. Нагаждаческа в най-добрия смисъл на думата. В оптимистичния смисъл на думата. Новини.